вие сте двама брата собственици. Да. Вероятно, това доста улеснява вашата работа, защото между вас има доверие. Да. И такъв ни е характер. В крайна сметка смятаме, че има една по-голяма цел от малките дразги или проблеми и всеки гони каквото може там да помогне, да постигне, да подобри нещата. И така за сега се получават. Имате ли някакви водещи такива максими правила в работата? Като малък си мислех, малък, като младеж, нали, когато почнах да се правя на бизнесмен, си мислех, че може би има начин да се покаже, че човек може да успее в бизнеса без да мани. Може би има начин да си ефективен, да си полезен и да си печеливш, без да правиш някакви дребни, нали, примерно като казваш винаги истината. И така съм опитвал. Не мога да кажа, че винаги съм казал истината, но наистина се стремя и се получава до голяма степен да съм честен с себе си и с всички хора, с които работя. Оранжерията е съоръжение за контрол на климат. То за това се прави. И трябва да разполагаш с всички необходими, с колкото си може повече инструменти, за да контролираш правилно климата. Температура и влага. Това са двата основни. И слънчево грене. Температура, влага и слънчево грене. Това са трите фактора, които влияят най-много на растението и ти искаш да ги контролираш. Ранни. Първо да го контролираш като среда за развитие и второ, като удължение на естествения цикъл на развитие, земеделски цикъл, който обикновено на полето започва края на март и завършва края на септември. Ти искаш да започнеш от началото на февруари, на януари и да завършиш края на ноември, да речем, средата на декември. Първата ти, което ти хрумва, е топлина. Топлината в две посоки. Да стоплиш оранжерията, имаш тръби, с които отопляваш климата, или да охладиш оранжерията. В момента виждате охлаждане на оранжерията и поддържане на влага. Да, охлажда се. Да, в момента се охлажда и се вдига влажността вътре в оранжерията. Голяма част от себестойността на оранжерините зеленчуци се пада на енергията, нали, отоплението. Тук има ли нещо иновативно в това отношение, пестене на енергия? Ами има. Има. Значи, първо, оранжерията е висока, както ви прави впечатление, висока и стъклена. Стъклото предполага повече светлина, а височината на оранжерията предполага повече обем. По-големи обем се затопля трудно, но се поддържа лесно. И когато се поддържа нормално, се поддържа така. Ниските оранжерии, малко неправилно се счита, че колкото по-ниска оранжерията, толкова по-малко енергия харчи. Не е така. Малките оранжерии не могат да задържат нищо и тръбите трябва да са винаги горещи. Докато тук тръбите падат като температура. Освен всичко останало, самата конструкция е много модерна. Последно, най-модерните конструкции са тези. Значи, това е котелна инсталация, нали, за гориво се използват пелети. Обикновено и заради цената, и заради така с оглед на по-екологичното решение се ползват агропелети. А в случая, освен котелната инсталация, нали, за да горим тези пелети, ползваме пелетни горелки. По-специалното на нашите горелки е, че имат подвижна скара, имат керамична облицовка, която спомага за поддържане на по-висока температура и по този начин получаването на по-пълно изгаряне и ефективно изгаряне на горивото. Отоплението е направено, то е даже се води по съвременните програми, които субсидират земеделието, че това е биогориво, то е с сертификат за
бил за ВЕИ, за възобновяен енергиен източник, нали, е признат агропелета. Ползваме всички филтри, така че да не получаваме механични примеси и замърсяване на въздуха над оранжерията, както и в наши интереси да не цапаме и да не засенчваме остъкляването, самата оранжерия, което също е много важно. Трябва да се избере правилното гориво. Сега, най-хубавото гориво е газ. Само че той е крайно волатилен. Да. Цената му може да е много ниска и след 5 месеца да е адски висока. И може да те фалира, ако си само на газ. Затова оранжерите бягат от газта. Тя е, пак казвам, много лесно за горение, гориш въздух, нямаш никакви проблеми, гори ти се доставя по тръби, не знаеш къде ти е котелното. Обаче цената те събаря. В един момент, ето преди 6 месеца, мисля, цената беше супер. Сега е около, сега е двойна. И вече не става. Преди 6 месеца ставаше. Да, ама вие с какво горим? Сега, ние сме на биогорило. Биологично. Горим слънчогледова люспа. Или въглища. Каквото от двете ни е изгодно към момента. Котела е направен така, че може да гори и двете неща. Сега, винаги си избираш най-подходящото и най-евтино гориво. Колкото и странно да звучи, в момента най-евтиното гориво са въглищата. Слънчогледова люспа, слама може да се гори, може да се горят въглища, какво друго може да се гори. Това е масовото, което се използва в момента в оранжерите. Газ, има газови котли, защото газта е много евтина като инвестиция за горене, но е много непредвидима. И по този начин, както е борсовата цена, а и както са поставени нещата в България, трудна работа. А има ли в света оранжери, които са така направени, че те съобразно цените на различните горива могат да превключват от едно на друго гориво? Ами то зависи. И нашата може да превключва. Въпросът е не оранжерията може ли, а да има политика, държавна политика, която да гарантира, ако не ниски цени на горивата, то поне стабилни цени. Предлагам ви да продължите с иновативните технологии. Технологии, добре. Кое друго е иновативно тук? Сега, стигнахме до височината на оранжерията. Обема сам по себе си, тая е висока 7 метра и сам по себе си позволява лесен контрол на климата. Лесен. На температурата, на влагата. Стъклото предразполага, то е специално стъкло, предразполага максимална слънчева светлина, която за периода януари, март и септември, октомври и ноември е възлова. Тогава тя е дефицит и трябва да осигуриш, да направиш всичко възможно, да имаш максимално слънчева светлина. Сега, освен всичко останало, тук имаме термоекрани. Ето това ни е таблото за контрол. Имаме термоекран и засенчващ екран. Те са два различни. Единият пази топлината, а другия засенчва слънцето, когато лятото имаш твърде много слънце и почва да жули и да горят растенията. И затваря. Нощно време пази топлината. Е, това ли тук, дето го виждате? Ето да, лека по лека се отваря. Като слюда, да е това. Да, да, то е перде. Ага. Ето сега ще го затворим целия. Над него има друг екран, значи с други качества. Този екран е има въздух и като затвори и пази топлината нощно време да не бяга. Ето ти иновация. Пести около половината от енергията, която ти е необходимо. Основно нощно време се паси. Като цяло това е технология на отглеждане на зеленчука по контролиран, модерен, автоматизиран начин. Разбира се, когато става въпрос за производство на храна по такъв модерен, автоматизиран начин, асоциацията не е приятна, но фактически аз го направих, защото бях впечатлен от възможността да създадеш вкусно, качествено производство, без да използваш пестициди и хербициди, които са в общия случай нещото, което е отровно.
Нашия агроном ми разказа, примерно, че въпросните нитрати, които притесняват винаги консуматора, се дължат в най-общия случай, тъй като нитратите са някаква форма на азота. В най-общия случай голямото количество на нитрати се получава, когато не управляваш правилно климата. И този азот, който в 80% го има около нас във въздуха, се усвоява в по-големи количества от листата и там и от плодовете. И практически, когато създадем такова контролирано производство, когато управляваме климата, когато управляваме условията, ние създаваме продукт, който няма такова завишено количество на нитратите, като пример. Може ли тогава дистанционно да се управлява? Да, примерно, вие сте си вкъщи. Така и го управлявам. Да. Влизаш с компютъра и съответно правиш каквото искаш. Може. То така се прави. Никой не седи тук на компютър. Тук има компютър, нали? Ама никой не седи. Заедно седим, защото обикновено проблемите стават по нощите, нали? Да. През деня труд става някакъв проблем. Отваря и затваря така. Следи температурата, решава кога да отвори, следи влагата. Колко да отвори. Колко да отвори, как да затвори. Всичко това нещо си го следи компютър. Ти си го настроил, разбира се. И съответно се движи. И то в точно определен момент, спрямо температурата в оранжерията, спрямо влагата в оранжерията, спрямо слънчевото грее, всичко. Сега, тая. А другото е над него, ето сега това ще го затворим, а над него се отваря другия. Обикновено оранжерите нямат такива съоръжения. Тези, които имат, имат един екран, комбиниран, който хем засенчва, хем такова. Тази има и двата екрана, защото това е скъпо нещо, но се изплаща всякак. Изплаща се. Да, значи този пази топлото, а горния пък пази студено. Да. Ето го другия екран, който е, той е пробит. Той е с дупки, позволява проветрение, другия не е, другия плътен. И съответно отразява слънцето. Така, той е около, мисля, че 50% е отворен, 50% е засенчещ, така че като се затвори, да, хем да става проветрение, хем да задържа някаква част от влагата вътре, хем да отдава температурата през проветрителите нагоре. Стъклото по принцип е много хубаво нещо, обаче е скъпо. И хората се страхуват да тръгнат на такава инвестиция, защото не вярват, че наистина, защото си струва. Добива наистина е значително по-висок. Може би около 30% по-висок добив може да извадиш в такава оранжерия спрямо полиетиленова, защото другите оранжерии са полиетилен. Може ли да се каже, че тази оранжерия може да бъде един демонстрационен проект за модерна, иновативна оранжерия? Да, може да се каже. Съвсем отговорно може да се каже. Да. Съвсем отговорно може да се каже. Има и още, пак казвам, самия начин на отглеждане на растенията е иновативен. Обикновено краставици се гледат на ниска височина. Тези краставици се гледат безкрайно. Значи стига догоре, развива се и тръгва да пада растението надолу. И пак расте, и пак пада, и пак расте, и пак пада, което ти гарантира качествена продукция. Т.е. ти береш само от централно стъбло, не влизаш в култуци, в вторични, третични образования, които съответно пак раждат, но дават сравнително некачествена продукция. Смисъл, ако тук първото качество ми е 98% качество, примерно като минеш на култук, падаш на 70% че до 50%, половина 50-50 пада, а бонуса в цената на първо-второ качество си го има. Пазара дава по-висока цена за първо качество. Управлявайки целият процес на производство, ние имаме възможност, нали, да затвориме нашата среда за вредители, да ползваме и да развъдиме други бенефициентни организми и така нататък, и така нататък. Да храним по начина, по който трябва растението да получи пълния състав от елементи, които са необходими. Нали, като подхрана също не бива да се разбира, че ние слагаме някаква химия. Значи тая някаква химия са минерали, които съществуват в природата, в почвата. Под формата на различни видове скали, под формата на различни видове пясти, минерали и така нататък. Тези минерали са извлечени и ги даваме в готов вид на растенията, само че те са дозирани по правилния начин.
за да не се получават, примерно, домата да е с голям процент дървесина в тялото си, или пък краставицата да е куха вътре, или пък да горчи и прочее и прочее. Наистина е рядкост да се в това време на годината, което е много така горещо, сухо, нали, предизвикателство е да имаш здраво и хубаво растение, каквито са тези тук. И то без пръскане. Никога не са ползвани тук пестициди, хербициди или каквото и да било. Да, разбирам. То професор, дето много му знае остата. Кой е той? Дето горе от че хидропониката била такава онакава. Бузуков? Да, не го знам какъв е то. Аз следа всеки грам тор, който слагам. И първо го следа, за да ми растат правилно растенията, и второ да не давам повече пари, отколкото е необходимо. Тоест имам компютърен уред, който мери точно нещата, докато в почвата слагат каквото им дойде. Заразени почви. Не само професора казва, че това се отрова. Да, всички хора така казват. Да. Всички така казват. Ама защо го казват? Защо го казват? Защото не знаят. Айде сега просто, убедете ни. Защото така изглежда. Значи като влезеш тук, в модерната, и викаш, ами то всичко е химия. Ами в селското стопанство всичко е химия. Това, което не е химия, е в щанда на специалния щанд в магазините и струва по 5 повече. Добре, може, но пазара 90% от пазара е стандартен пазар. Всичко е химия, но това не значи, че е отровна химия. Добре. Това не значи, че е отровна химия. Опазва то всичко е химия. Се той и естествените торове са химия. Почвата не се ли натоварва повече, когато растението е вкоренено, да речем, навън в почвата и се тори и всичко, отколкото при хидропоника? И над почвата това е работата, да се натоварва. Ама се изтощава. Изтощава се и ти трябва да всяка година да влагаш торове. Ако влагаш всяка година естествени торове, хубаво, само че това го правят 5% от хората, които имат специални ферми за био, не знам си какво си. Като казвам био, значи първо с кого ги храниш и второ на края на сезон какво правиш с почвата. Тя се заразява тази почва с всякакви патогени и ти на края на сезона трябва да ги да я по някакъв начин да обработиш, да я дезинфекцираш. Как го правиш това? Ако си биолог, ако си биологичен производител, трябва да пропарваш почвата. Знам само един, който го е правил, защото да загрееш на 100 градуса почва 10 декара, това са много пари. Много пари са. Контрол. Упражнява ли се все пак за частотата на произведената продукция? Контрол БАБХ. Те си идват и си контролират, само че те контролират с какво се пръска. Тоест инсектициди, фунгициди, да, препарати. Иначе торовете са, те не са отрови. Торовете са азот, фосфор, калий. Трите то в различни съединения. Сега... Те не са отрови. Говорите, че дистанционно иначе, се управляват това процесите. Това е компютъра, който управлява процесите в оранжерията. Климат и хранене. Целият климат и храненето го управляваме от този компютър. Като този компютър, освен тук, може да бъде управляван от произволна точка на земното кълбо. Там, където има интернет, може да управляваш всичко. От телефона, аз обикновено. Примерно всички проблеми, които се случват в оранжериите, естествено стават по нощите и в почивните дни. Сега, тук няма хора в почивните дни, просто ми... Даже системата е активна, тя ме предупреждава. Ако излезе от зададени параметри, тя ми праща съобщение, че има нещо и аз трябва да вляза и да контролирам, да се обада на дежурния, да отиде да погледне, що нещо е станало. Да. Каквото и да се случи, различно от зададените параметри, то дава съобщение и се следи какво се случва. Оранжерията е 5 декара, чиста площ, плюс някакви сервизни, това, сервизните помещения, техниката където. Не като в някои оранжери, дето викат парник, действително не може да се диша. Да. А в горещи дни вътре вероятно е по-приятно, отколкото навън. Да, това като длъжен си да го направиш заради растенията.
А хората използват бонуса, че ние много добре се грижим с растенията и влизат и общо. Ето да, условията на труд са много добри. Първо хората се возят се, не ходят, не носят тежести. Общо взето всичко е автоматизирано максимално. Имат си битови помещения, бани, стая за почивка. Общо взето всичко, облекло имат, което влизат вътре, за да пазят. Виждаме количка, на която те влизат и се придвижват по релси, за да берат продукция. Да, така е проектирана оранжерията, че да имат достъп с количка, автоматична количка, до навсякъде, където вътре е необходимо да бъде свършена някаква работа. Като ви слушам, представата е доста фалшива на всички онези хора, които казват: няма да ям оранжерийни краставици, докато не излязат полските. Да, така е. Чувал съм го ясно. Аз пък бях впечатлен от мой приятел Кольо Гунчев, той е голям оранжерийен производител. Както преди време ми каза, ми аз понеже разбирам и знам какво правя, затова моята малка дъщеря пускам в оранжерията, дърпат големия домат, защото той тогава си беше разработил един градински сорт. Наистина, вкусовите качества, доколкото разбирам и така се оказва, са предимно сортова характеристика. Защото той тогава на хидропоника ми извади такъв голям розов вкусен домат, плътен, без кухини и с достатъчно сладости и вкусови качества. Да, въпросът е да не е отровен. И това нещо си го мислих и аз, че наистина моите деца, родители, като дам на приятели, няма да се крия настрани и да си казвам: ух, сега тия да не пък няма да са алергични към ацидите, които се ползват за пръскането. Значи това е най-гадното. Хубаво е, предизвикателно е, приятно е да можеш да произведеш нещо, което е и вкусно, и качествено. И когато вкарваш технологии в оранжерията, трябва да са правилните технологии. А за да вкараш правилните технологии, трябва да разбираш и да следиш световните процеси. Ние ги следим, аз ги следа, общувам с колеги от Европа, с Ванген Инген имам приятели, в Швейцария имам приятели, къде имам още приятели? В Белгия имам приятели и с всичките от тях общувам. Казват Евгений това, Евгений онова, ние си общуваме на колегиално ниво, не на търговско. И разменяме опит, казваме си. И когато трупаш този опит, се получава резултат. Тая оранжерия може да е два пъти по-скъпа от това, но няма да даде два пъти повече продукция и съответно два пъти повече пари. Инвестицията вероятно е огромна. Да, голяма е, подпомогнати сме, все още не сме отчели обекта, но е там признат, одобрен за подпомагане с европейска субсидия. Тя естествено покрива половината от разхода, грубо малко повече от половината, но реалното даже е по-малко от половината, защото имахме доста непредвидени такива, за да стартираме производството. Трябваше, освен да построим оранжерията и цялото оборудване вътре, трябваше допълнително да се покрият разходи, които са свързани с старта на производството. По мярка 4.1 е това, нали така? Да, да. Мотат ли ви, бавят ли ви? До сега никой не ни е бавил. Ние се нормално забавихме и два пъти удължавахме срока, за което съм по-скоро благодарен, защото да успяхме там да... Кога ще режете лентичката, защото вие работите отскоро, но официално обекта не е открит, нали? Ами като гледам недовършените около оранжерията, площадки и така нататък, не знам и дали ще имаме сили тази година да го направим, но да, едно официално рязане предстои. Не сме го планирали, но може би тук до месец или по-малко ще трябва да го организираме. В перспектива мислите ли или сега сте прекалено фокусирани върху... А, мислиме си да подадем още един проект, още една оранжерика, за да стане по-голям обем, но това се мисли, нали? Да. Подготвяме някакви проекти, планираме, сега малко е трудно, очаквания, кризи и банките дали ще продължат да подпомагат, да финансират такива обекти. Нали, зависи от много неща.
Какво означава в една пазарна икономика сринатия авторитет или добрия авторитет? Значи, ако преди време съм си мислил нещата, за които току-що споделих, като младеж, който е по-скоро емоционален и наивен, сега, предвид това, че имам контакти с много чуждестранни партньори, по-скоро осъзнато вярвам на това нещо, че има бизнес морал, защото 90% от хората, с които работя, много ми вярват и аз на 100% им вярвам. Значи това означава да си спокоен, че ако си получил съвет да направиш нещо, той е бил добронамерен. Ако си получил условия за да си купиш нещо, те са били коректно съставени. Ако си дал съвет, той е приет като добронамерен. И това е нещо много ценно. Нали? Ако комуникираш с хора, на които нямаш доверие, които очакваш по някакъв начин да те излъжат или да те заблудят, тогава нещата не вървят, тогава няма бизнес.